Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро! Започват новините по света и у нас в 8. Без успех приключи за пореден ден издирването на изчезналата Ивана от Дупница. Вчера изненадващо за всички профилната снимка във Фейсбук на момичето е била сменена около 16 часа. Същото се е случило и в профилите и в други социални мрежи, които използва Инстаграм и ТикТок. 17-годишното момиче е в неизвестност вече 6-ти ден. Полиция и доброволци са обходили повече от 600 декара в околностите на града. Днес търсенето на ученичката трябва да продължи. Проблемът с инсулина у нас е още от 2022 година. Животоспасяващото лекарство периодично изчезва от аптеките, но в складовете има, каза председателят на Асоциация Диабет Майя Викторова. Според нея е необходимо проследяване на лекарството. По думите и държавата разполага с информация колко от лекарството е необходимо за всеки от пациентите. Наблюдава се и ръст на болните с диабет, каза още Майя Викторова. Трябва да има ясен път на тези препарати от доставката, от складовете и разпространението в аптечната мрежа. Както знаете, инсулинът се изписва с електронни рецепти на база на електронни протоколи. Протоколите се съхраняват като информация в Националната здравноосигурителна каса. Има информация за всеки пациент, за количеството, което на него му е необходимо за месеца. Така че има пълната информация за общото количество по видове инсулин, които трябва да бъдат внесени. Столичният общински съвет се събира на извънредно заседание. Общинските съветници трябва да приемат доклада на кмета Васил Терзиев, свързан с проектите на районните администрации и с проектите за саниране. Точката беше отложена на предишното заседание. Документът трябва да бъде приет, за да могат районните администрации да участват като партньори по проекта за енергийно обновяване на сградите в София. Според данните в доклада, едва 7% от обитаваните сгради отговарят на съвременните изисквания, а повече от 90% с най-лошите енергийни характеристики. Крайният срок за приемане на кандидати за участие в програмата е 29 февруари. За да бъде задвижена процедурата, е необходимо районните кметове да бъдат упълномощени да администрират проекта. В Париж се проведе международна конференция за подкрепа на Украйна с участието на 21 държавни и правителствени ръководители. Няколко държави подкрепят идеята Европейският съюз да купува боеприпаси, произведени извън Европа, които да бъдат предоставени на Киев. Френският президент Емануел Макрон заяви, че чешкото предложение е в съзвучие с досегашната политика на Евросъюза и обяви, че Париж ще се присъедини към него. Нидерландският премиер Марк Рюте заяви, че страната му ще предостави над 100 милиона евро за чешкия план. Конференцията, организирана от френския президент, се проведе в критичен за Украйна момент. Европейският съюз си беше поставил за цел да достави 1 милион снаряда на Украйна до март, но няма да успее да изпълни. Макрон коментира още изпращането на западни войски в Украйна. Американският президент Джо Байден се надява да има прекратяване на огъня в Газа до следващия понеделник. Говорейки по време на предизборно събитие, Байден цитира съветника си по сигурността Джейк Саливан, според когото постигането на примирие е близо. Изявлението идва в момент, когато Израел и Хамас изглежда се приближават до споразумение в хода на преговорите с посредничеството на Катар. И за финал, днес е Международният ден на полярните мечки. Тази година фокусът е върху набирането на средства, чрез които да се подпомогне оцеляването на майките и техните малки. Датата не е избрана случайно, тъй като по това време на годината новородените са в зимни леговища в Арктика, скрити под снега. При раждането си те са слепи, тежат по-малко от килограм и имат лек слой козина, която ги предпазва от студа. Остават в барлогите до пролетта, когато вече са готови да оцеляват в суровите арктически условия.
условия. Измененията на климата обаче поставят редица предизвикателства. Топенето на ледниците и покачването на водите на океана са двата фактора, намаляващи наполовина шансовете на малките да оцелеят през първата си година. А какво ще бъде времето днес, ще разберем само след секунди от Павлета Терзийска. Още новини в 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.